Кендрисус, Евмолпия, Филипопол, Полподева, Тримонциум, Улпия, Флавия, Пълдин, Филибе. Все имена на един и същ град, издигащ се край река Марица повече от 8000 години. Пловдив. Градът, построен на 7-те каменни хълма, приютява през вековете поне 7 цивилизации. От траки и римляни до византийци и османци, за да пребъде и до днес, като втория по големина и значимост град в съвременна България. На всяка крачка в Пловдив човек се натъква на парчета световна история. Паметниците на най-различни цивилизации са на крачка един от друг. На възвишението Небет-тепе са останките от праисторическо селище от 7 век преди новата ера, където траките създават едно от най-старите градски поселения в Европа, а римляни и византийци го превръщат в непристъпна крепост. На другия край на стария град е разположен античният театър, строен при предшественика на Адриан, римският император Траян, за гладиаторски битки и представления. С 28 реда за зрители и 3-етажно скене театърът е побирал около 7000 зрители. Днес той е частично реставриран и освен исторически паметник е все още място, където над 3000 публика може да се наслаждава на сценични изкуства на открито. Слизайки надолу от бойниците, човек отново попада в разточителния свят на римските забавления. Тук е античният стадион, построен през 2 век след Христа по времето на римския император Адриан. Дълъг 240 метра и събирал в златните си времена 30 000 зрители, този паметник на римското величие е един от малкото стадиони с такива размери изобщо строени в империята. Пътешествието във времето и цивилизациите преминава и през съседния на Пловдив Асеновград. Застанал на входа на планината Родопи, със своята Асенова крепост, районът дори само с името си е символ на българското величие през ранното средновековие. Произведения от античността и средновековието са част от огромната сбирка на регионалния археологически музей Пловдив. Тук всичко, което се е запазило от изкуството и бита на древните, е намерило своето последно прераждане в експозицията на музея. Над 100 000 експоната превеждат посетителя през предмети на изкуството и бита от праисторическата епоха чак до времената на българското възраждане. Уморените от уличното оживление и суетнята на града винаги могат да потърсят спокойствието на екологичните пътувания и селския туризъм. Само на няколко километра от забързания град са китните села на община Родопи. Следвайки екомаршрутите наоколо, тук могат да се видят останките от древния римски път край село Устина,
красивата момина скала край село Извор или енигматичния надпис край Ситово. Завършваме нашето пътешествие във времето на Хисар Капия в Стария Пловдив. Една порта с вековна история, която днес е широко отворена за приятели. За хора, които искат да се потопят в историята на един от най-старите градове в Европа, в който животът не е замирал 8 хилядолетия. И за хора, които искат да се срещнат с един съвременен град, в който животът кипи с пълна сила. Там, където е кипял животът хилядолетия наред, кипи и днес. Близо до пешеходната и търговска улица на модерния Пловдив са останките от центъра на римския обществен живот в първи век след Христа. Античният форум, построен по времето на римския император Веспасиан, е съсредоточавал в себе си социалния, религиозния и икономическия живот на древния град. На противоположния край на пешеходната зона е друг център на социалния живот. Приютили още в края на 19 век търговци и занаятчии, днес павираните криви улички и многоъгълни кръстовища на Капана са място за уютните ресторанчета и артистични барове. Тук кипи истински градски живот. Пловдив. Елате с приятели! Проектът се финансира от Оперативна програма „Регионално развитие“, изпълняван от Община Пловдив в партньорство с общини Асеновград и Родопи.